Здравейте, фенове на ножчетата! Аз съм Владимир от Анус БГ в град София, улица Цар Самуил 93 или armsbg.bg. В това видео ще ви представя едно от, така може да се каже, бюджетните ножчета на Тревиза, а именно модела Хигоноками, който е кръстен така заради специфичния си вид и на дръжката, и на острието. Ножчето е доста лекичко, приятно, добре се заключва с лайнер лок. Да се фокусира. Добре. Острието е от D2 стомана, не е нещо много специално, като е закалено до между 58 и 60 единици и е сатенирано. Прикрепено е към ръкохватката с медни шайби, които може би се виждат на видеото. Чиренките са ламинат от G10 с карбон отгоре. Има много естетична щипка за закрепване, която не може да се постави от другата страна, само от в една позиция може да бъде, не е двустранна. Така, какво друго може да се каже? Общата му дължина е 180 мм, острието е 70 мм. В сгънато състояние е 110 мм. Дебелината на острието е 3 мм. И общо теглото му е 95 грама приблизително. Красиво екзотично ножче на много добра цена, 86 лева. Можете да го намерите на armsbg.bg или при нас в магазина на Цар Самуил 93 в град София. Това е всичко за сега. Очаквайте следващото видео, в което ще ви представя друг модел на Тревиза, който също е с острие Хигоноками.